като е много натоварена програмата ни, аз предлагам да започнем. Добре дошли на 8-и епизод Властта на хората. Днес ще направим нещо, което никога не се е случвало за сега. Публичен вебинар с 1100 участници от 48 страни. Тук сме с цел да обсъдим големия въпрос как събранията на гражданите могат да преобразят демокрацията в Европа и по света. Най-напред, кои сме ние? Глас на хората е сътрудничество между Европейски алтернативни, Европейски университетски институт, Европа, ЗОВЕ, Демократична Одисея, много голяма група, която организира транснационални вебинари. Аз съм Максимилиан Фрис и съм директор на Europe Calling, Европа ни зове. С мен са колегите Тиона, която ще ми помага с модерирането на нашите дискусии, както и Сара Хендел. Имаме превод на 9 езика. Ние ще говорим на английски. Поради някаква странна техническа особеност не можахме да заложим литовски и сме избрали корейски вместо литовски. В чата съм публикувал указания как да слушате превод. Благодаря на преводачите, които ни позволяват да проведем тази среща. И призовавам всички да се изказват бавно. Сега искам накратко да представя на екрана какво може да очаквате тази вечер. Най-напред ще има встъпление от Сара, от Ардо Лири, от Ив Де Ягър и Стефани Хартунг. След техните встъпителни изказвания ще проведем след това разговор между Калипсо и Николо Миланезе за идеята за европейските събрания на гражданите. След това ще поговорим с някои критично настроени приятели и граждани от различни организации, граждански, както и политици. Разбира се, искаме да разберем какво мислят за тази идея и какво очакват и какво биха искали да се случи. Както винаги, ще имате възможност да задавате въпроси. Сканирайте QR кода долу вдясно. Той ще ви отведе до чата. Моля всички да отбележат с палец нагоре въпросите, които им харесват най-много, и така ще можем да отговорим на онези, които представляват най-голям интерес. Вебинара ще бъде записан и ще бъде качен в YouTube и като подкаст. Right. And I think that's it for the house rules. Мисля, че това са всички организационни съобщения, а сега ще дам думата на моята колега Тиона за едно много специално приветствие. Благодаря, Макс. Добър ден. Както Макс каза, съм Тиона и аз работя за проекта Демократична Одисея. Много благодаря на всички, че сте тук. Очаквам с нетърпение нашия разговор. Както чухте вече, никога не сме организирали такава голяма среща. Ще обсъждаме и проекта Демократична Одисея, който в момента има първото заседание транснационално на Гражданска асамблея в Атина след няколко седмици на 29 и 30 септември. Сред нашите участници днес, сред нашата виртуална публика, имаме участници в това събрание. Участниците са избрани чрез жребий на случайен принцип от фондацията Жреби. Бих искала да приветствам най-вече тези избраните чрез жребий. За първи път се виждаме, до сега само имейли сме си разменяли. Получихте много информация от нас, но за първи път най-сетне сега се виждаме, а също така и вие се виждате едни други.
Добре дошли! Много се вълнуваме, че сте част от този проект. Много се радваме, че имаме възможност да организираме тази виртуална среща. Поканили сме чудесни оратори и ще можем да чуем повече за съвещателната демокрация, за гражданските събрания. Ще можем да научим повече за този модел на демокрация. Ще можем да чуем и как е било за участници, които вече са били част от такива модели на гражданско участие. Надяваме се, че след този епизод със все по-голямо нетърпение ще очаквате да дойдете в Атина и да участвате в този голям демократичен експеримент. Сега искам да представя Сара Хендел от организацията Повече демокрация. Давам ми думата за кратко изложение. Благодаря, Теона! Много благодаря на всички, които се включиха. Много се радвам и мисля, че е невероятно, че заедно успяхме да организираме такава мащабна проява. Добре дошли на всички. Аз съм Сара, аз съм от организацията Повече демокрация. Бих искала да започна с кратко изложение. Преди да заговорим за Одисеята, проекта, който ни събира, искам да представя малко предистория, защото в сърцето на Одисеята са нашите демокрации. Въпросите са от какво има нужда нашата демокрация, за да служи на всички. Започвам сега с предисторията, откъде тръгнахме и как стигнахме до демократичната Одисея. Сега искам да включа на екрана презентацията. Нали всички виждат? Започвам. Говорим за преобразяването на демокрацията и в скоби съм сложила бавното преобразяване. И макар, че е бавно, все пак това е нещо много важно. И тук виждаме защо. Няма да ви преподавам урок по демокрация, само искам да представя основните елементи на нашите демократични системи. Гражданите избират политическите партии, които ни представляват, които съставляват парламента. Парламента избира правителството и го държи отговорно. Като погледнем към тези четири елемента на демокрацията, ще видим, че има нарастващо се неудовлетворение в функционирането на тези четири елемента. Като измерваме нивото на доверие, то постоянно спада. В страните от ОИСР правителствата се радват на 39% доверие, парламента на 36%. Политическите партии, които са групите, които ни представляват, представляват нашия поглед към живота, надежди и мечти, доверието в тях е едва 24%. И ако погледнем по-надълбоко, ще видим, че има една важна причина, а това е положението на хората в системата. Хората, които се опасяват, че нямат глас, че политическите им системи, т.е. 47% за тези, които чувстват, че техния глас не се чува. Затова хората нямат доверие на демокрациите. Голямата тенденция е, между другото, че демокрациите сякаш отмират в днешния свят. Между 76-та и 2016-та година тенденцията беше положителна и все повече хора живееха в демокрация. 52% от хората на света живееха в демокрация. От тогава насам процентът спада. През 2022 година едва 29% от хората продължаваха да живеят в демокрация и едва 13% либерална демокрация са защитени права на човека, върховенство на правото и така нататък.
Това са условията, в които съществуват нашите демокрации. Трябва да се запитаме защо нашите демокрации са в такова състояние и под такова напрежение. Има четири причини, които оказват давление. Най-напред нарастват неравенствата и това уронва основното обещание на демокрацията. Защото ако думата на всички се чува, защо някои малки групи извличат свръхпечалба? Хората се питат, защо ни трябва демокрация, ако няма справедливост. След това има повишаващо се разнообразие, което по принцип е добре, защото хората могат да решават как да живеят живота си по различен начин. Хубаво е, че разнообразието се повишава, но това означава, че имаме различни възможности за избор, ценности, очаквания, мечти, което означава, че имаме идеологически и културни конфликти, които водят до поляризация. Третата причина е, че всъщност войните са толкова близо около нас. Кризата с климата също представлява предизвикателство и ние знаем, че много неща трябва да се променят. Трябва също така да имаме предвид, че се повишават и опасенията. Хората си казват, при всички тези борби днес, в безопасност ли съм аз и хората, които обичам? Какво бих загубил? И тези разрастващи се опасения и страхове оказват натиск върху демокрациите ни. Много време мина, откакто започнахме се замисляме как по различен начин да осъществяваме демокрацията. Защото ако партийното представителство губи легитимност, въпросът е как да ангажираме гражданите по-пряко. Точно това правят събранията на гражданите. И те имат много преимущества, ще изброя само три. Тези събрания ни осигуряват равенство. Всеки има равна възможност да се озове на такова събрание, защото подборът е на случайен принцип. Тези събрания ни осигуряват разнообразие, защото те са също толкова разнообразни, колкото обществата ни, така че се чува гласа на младите хора, жените, малцинствата. Те ни осигуряват също така нова възможност за нова динамика, защото ни позволяват да си сътрудничим, а не да се борим по повод следващите избори, например. По същество, събранията на гражданите са един импулс за възстановяване на доверието, което демокрациите губят. Това се постига по редица начини, аз ще изброя само четири от тях. Събранията на гражданите ни помагат да изградим доверие в нас като група. Виждаме, че да, ние сме различни, но пак има общо пространство да осъществяваме напредък, включително по важни и трудни теми. Те ни позволяват също така да възстановим доверието в самите себе си като граждани, защото хората виждат и чувстват, че гласът има значение, че тяхната гледна точка значение, че могат да играят роля в демокрацията. Така хората се чувстват живи като граждани. Събранието ни позволява да придобием отново доверие в демокрацията като процес, защото при подходящи условия ние виждаме, че взаимното уважение и емпатията са възможни и че сътрудничеството може да спечели, ако имаме подходящи условия за сътрудничество. И на последно място, събранията на гражданите повишават уважението към сложността на предизвикателства, пред които сме изправени, и също така многообразните потребности, които трябва да отчитаме при търсенето на добри решения. Да, така че не е изненада, че тези инструменти, събранията на гражданите, започват да набират все повече инерция. Те съществуват отдавна, още от 80-те, но от 2010-та насам наистина набират скорост. Такива събрания се провеждат по цял свят, на всякакви равнища, по всякакви теми. Нека да дам някои примери. От 2019 година
има проведени две световни събрания, 7 европейски, 60 на национално равнище в различни страни и над 660 на местно регионално равнище. Какво е отражението на тези събрания? Ще чуем три примера, ще се спаем на тях след моето изложение. Ще поговорим за три такива движения по-подробно и ще можем да се запознаем с отражението им. Ще чуем за, за Ирландското гражданско събрание, Белгийското Г-1000 и конференцията за бъдещето на Европа. Важно е да имаме усещане, че сме част от голямо движение, което се опитва да промени демокрацията. И ето защо създадохме демократичната Одисея, която иска да се възползва от целия ни опит, за да може приякото гражданско участие да добие постоянен вид на европейско равнище. За да можем да покажем на европейско равнище и на европейските граждани, че гласът им се чува и че имат същинска роля в преобразяването на демокрацията и намирането на нови решения. Единството, което мога да кажа, добре дошли на борда, много се радвам за тук, така че да поемаме по нашия съвместен път. Надявам се, че ще бъдем приключенци, че няма да униваме бързо, защото пред нас има много предизвикателства. Много се радвам, че сте тук с нас и че ще опитаме да направим невъзможното. Благодаря. Отново давам думата на Тиона. Много благодаря, Сара, за чудесното изложение. Благодаря, че ни припомни значението на развиването на демокрацията. Сега, както Сара вече обяви, следват три кратки изложения на три събрания, които ще ни покажат как тяхната работа се е отразила на обществата, в които те са проведени. Най-напред бих искал да представя Арт О'Лири, главният секретар на Ирландската избирателна комисия, който ще ти разкаже за отражението на Ирландското събрание по правата на аборт, как много важен пример, много важен тема. Благодаря, имаш думата. Благодаря, Фиона, за мен е голямо удоволствие, че сме заедно. Здравейте от много слънчев Дъблин. Голямо удоволствие да говоря пред такава многобройна публика и участници. Поздравления на организаторите. Невероятно участие има. Преди да започна, искам да подчертая, че проблема с доверието постоянно възниква. Зададохме въпроса на 1000 граждани подбрани на случайен принцип. Защо са съгласили да участват? Защото те са отделили 6-7 уикенда, за да седят с още 99 души. Ще те прекъсна по техническа причина. В един от каналите на английски се чува гръцки. Много моля гръцките преводачи да се уверят, че са правилния канал. Арт, продължавай. Всичко е наред вече. Наред ли е всичко? We are good. Thank you. Yeah, great. Okay, well, да, благодаря. On their first day, we asked our citizens why they agreed to get involved. Попитахме гражданите защо са съгласили да участват. И почти половината от подбраните, че събранията на гражданите са начините, по които се върши трудната работа в Ирландия. Помислете за това преди малко. Преди 10 години в нашата страна не съществуваха събранията на гражданите. А сега, след едва 10 години, те са неделим участник в решаването на трудните проблеми в Ирландия. Те са съществен елемент от развитието на политиките и вземането на решенията.
Осмислете това. То е толкова важно. Събранията на гражданите преобразиха начина, по който живее, работи, мисли и диша ирландското общество. Най-прословутия пример, с който винаги сте запознати, е нашето събрание по въпроса за абортите. През последните 60 години в Ирландия беше невъзможно да проведем цивилизован разговор по темата. В момента, в който в медиите или в телевизора започнаха в разговор, хората моментално започваха да си крещят. Това, което направихме, е да съберем представителна група хора в една стая. Кръстихме това събрание Ирландия в една стая и осигурихме безопасна среда, в която се проведе този разговор. Едно от правилата е, че не допускаме конфликт. Всички могат да изразят мнение и трябва да се разговаря в такава безопасна среда без конфликт. И накратко, защото нямаме много време, гражданите ни отправиха някои препоръки, свързани с уредбата на продуктивното здраве на жените. Въпроси, които отидоха далеч отвъд очакванията на държавата и медиите. Може би се очакваше едни умерени препоръки, че само ако е в опасност живота на майката или ограничени обстоятелства, при които да има достъп до аборт, но гражданите препоръчаха нещо много по-либерално, което отиде много по-далеч. И системата остана в шок. Каза си, ирландците никога няма да го подкрепят това. Няма да разберат, няма да повярват. И вече съвсем накратко, граждани 67 на 33 в това събрание гласуваха за либерализиране на режима на абортите. И когато въпросът беше подложен на референдум, 66 на 34 беше гласуването, което доказва две неща, че действително представителите в нашата стая бяха представителни и напълно отразиха поведението на гласоподавателите в Ирландия. И на второ място, което е и по-важно, тези хора тръгнали по този път, ирландският народ има много по-нюансиран поглед, много по-сложно мислене по въпроса, отколкото вярваше политическата система. Конституцията бе изменена и абортът бе разрешен благодарение на 100 души, които прекараха известно време в една стая и обсъждаха прозрачно и открито. И ирландският народ прие тяхното решение. От тогава сме провели множество събрания през последните 12 години. 6 събрания се спряха по различни въпроси. Изменихме конституцията си по редица поводи, изменихме законодателството, променихме начина, по който работи парламента по различни въпроси, свързани с равнопоставеност на половете, изменение на климата, употреба на наркотици. Всичко това, защото през 2012 имахме достатъчно смело правителство, което каза: нека видим дали гражданите могат да ни помогнат да вземем по-добро решение. И смелостта на правителството тогава трябва, заслужава признание и уважение. Едно последно нещо, което бих казал, през последните години съм се изказвал в много страни. Има апетит, има глад хората да са по-ангажирани в вземането на решенията и разработването на политики. Една голяма критика идва от онези, на които не им харесва тази идея. Политиците се страхуваха от тази иновация, но всъщност няма от какво да се страхувате. Не се страхувайте от събранията на гражданите. Те не заместват политическата система, те я подкрепят. Те помагат на политиците да вземат по-добри решения, защото им дават различен поглед към проблема и към това как той да работи. Няма нищо по-трудно от проблема на абортите в Свещена католическа Ирландия, но това се получи. След като събранието проработи при нас, няма причина да мисля, че няма да проработи друга. Да, благодаря и съм готов да отговоря на въпроси после.
And now the next presentation will be by Yves Дежавер. Следващата презентация ще бъде от Ив Дежавер, който е представител на движението Г-1000. Много ти благодаря, Ив, за това, че си тук. Имаш думата. Много благодаря за това, че ме поканихте. Това наистина много впечатляващо общество на участници, да видим толкова много хора тук от толкова много страни. Аз ви говоря от Белгия. Това е една държава, която се занимава и успява да решава много добре въпросите с политическите кризи и шоколада. Ние много добре се справяме и го правим на структурно равнище през последните 40 години, но нашия начин на решаване на кризи с елитите на нашите страни включва обединяване на хората, за да могат да стигнат до някакво споразумение. Не можем да разчитаме на много елитен начин да обединяваме държавите. Ние работим с политически науки, с групи, които се управляват от елитите, особено след изборите. Нещата спряха в 2010 година, защото имахме една много тежка политическа криза и политическите елити не искаха или не успяваха след изборите да обединят вижданията си. Повече от 500 дни нямахме правителство. Това е рекордно дълъг период. И по време на този период редици интелектуалци, писатели започнаха да пишат статии във вестниците за това как биха могли да се решат тези неща. Там се спомена, че може би гражданите ще могат да направят нещо. Защо ви разказвам това? Защото за разлика от Ирландия, която имаше инициатива отдолу нагоре, и нашите инициатива беше отдолу нагоре, която не включваше политически партии и желание, имаше желание да се успее. Това беше гражданска инициатива, инициатива на гражданите, на която се придаде много голяма видимост. И каква беше идеята? Идеята беше да се обедини една група на избрани по жреби граждани от Белгия, от Брюксел. Темите на масата бяха социално благоденствие, имиграция. Това са големи теми, които все още се дебатират и сега в различните държави. 704 души се събраха за един ден, само за един ден, но в този един ден някои от масите бяха двоезични, гражданите се явяваха с препоръки за различните ценности. По време на този един ден хората бяха мотивирани да си организират своите собствени съвещателни процеси, получаваха методологичен пакет и така, че това събитие всъщност даде началото на много граждански дейности за един ден. Помолиха ми да говоря за наследството на Г-1000. След това тази проява на Г-1000 след 704 души, последваха други. Политиката се промири, този опит с инициативно действие отдолу нагоре
показа как могат да бъдат ангажирани гражданите и показа, че никоя партия не е имала истинско участие на гражданите преди Г-1000. И след това почти всички политически партии почнаха да говорят за това как могат да ангажират и как искат да ангажират граждани. И това беше нещо, което напълно липсваше в политическия дебат. И това беше нещо, което беше силно дебатирано, много видимо, някои медии бяха негативни или цинични, но се стигна. Стигна се до съзнанието на хората. Версии на Г-1000 бяха организирани в Нидерландия, в Испания. И тази видимост доведе до това да се обсъжда какво може да се направи. Нещата бяха малко по-различни, но това беше начинът, по който ние смятахме, че политическата система ще може да работи. И почти 14 години по-късно Белгия вече имаше свой регионален парламент с два постоянни механизми. Един закон беше гласуван в националния парламент, той още не е приложен, но все пак имаме един инструменти. През последните години това беше един начин, по който се промени начина, по който се мисли по тези въпроси. Благодаря. Благодаря, Ив. Следващия оратор е Стефани Харто, която е посланник. Тя ще ни говори за въздействието на конференцията за бъдещето на Европа. Много благодаря. Наистина за мен е голяма чест да бъда тук. Извинявам се, звука не е много добър. Мисля, че това беше нещо много хубаво. Аз бях една от посланиците преди и много се радвам, че бях избрана за тази роля и че бях член на инициативата и на конференция за бъдещето на Европа. Нека да ви кажа за конференцията. Може би това беше най-голямата инициатива на най-високо равнище. В едно изречение мога да кажа, че това беше един от проблемите. И имахме в една от групите 800 души, които работеха съвместно в продължение на няколко седмици, на различни маси на обсъждане, на различни теми. Всичките те свързани с бъдещето на Европа. И всичко това беше поставено в обща рамка на институциите, включени в конференцията за бъдещето на Европа. Конференцията беше много амбициозна, защото всички три институции работеха в тясно сътрудничество и това беше демонстрирано от общия секретариат, който работеше. Политическата сцена също беше взета предвид. С изключение на това, обаче, ние участвахме както гражданите, така и политиците и всичко това отрази работата на повече от 800 души и се установи,
че гражданите бяха ангажирани и тези граждани бяха заинтересовани лица. Извинете, звука не е много добър. На комуникационно равнище всичко беше твърде малко, твърде късно, но общо заето работеше. Освен това се казваше, че трябва да се знае за това какво се прави в Европа и да се осигури участието на повече държави членки. Разбира се, всички въпроси бяха насочени към работата на гражданите, към същността на тяхната работа. Всичките съвместни предложения бяха третирани с уважение. Съвсем накратко, от моите наблюдения мога да обобщя всичко. Конференцията беше успех и тя ще продължи да бъде един от важните проекти. Всичко беше сложено на масата практически. Нямаше ограничения за тематиката. Бяха обединени граждани и политици заедно, както в пленарните заседания, така и в работните групи, и се проведоха жизнено важни проучвания и инициативи. Наистина беше силно впечатляващо за специалистите. Много от тези предложения показват какво може да бъде направено за хората в Европейския парламент. И накрая, както беше казано по-рано, гражданите, които участваха, поне имаха някаква представа и те имаха усещането, че гласа им се чува и тяхното участие в проектите, организирани от комисията през 2021 и 2022 година, показаха, че проблемите все още са отворени и могат да приемат нови проекти за нови постижения. Аз мисля, че базата може и сега да бъде, да бъде постигната. Благодаря. Следващия оратор ще бъде всъщност двама души, които са изключително важни за идеята и изпълнението на тази, на тази инициатива. The creators of the Democratic Odyssey, and Nicola Milanese, the director of European Alternatives. And I'm looking forward to hearing this this conversation and how Calypso and Nicola draw out lessons from this. Fiona? Yeah, sorry. Yes. Fiona, I'm sorry we have a problem with the interpretation channels. There is, okay. I think, Bulgarian in the English, or was it Greek? Mm-hmm. I'm not sure. Имаше проблем с каналите. Нека да продължим. Калипсо, моля да си включиш камерата. Благодаря, надявам се, че всичко с превода вече е наред. Да видим как и Никол и Калипсо са извлекли поуки от примерите, за които чухме до сега. Ще чуем повече за демократичната Одисея и за транснационалните събрания на гражданите. Благодаря, Тиона. Калипсо, чуваме те. Мисля, че те чуват не само теб, но и на много различни езици. Може би не винаги на езика, на който очакват, както Макс току-що каза.
След тези невероятни примери на различни разновидности на събрания на гражданите, те имат различен произход, различни начини на работа по различни поводи. В някои случаи политиците приканват гражданите такива, други са по гражданска инициатива, някои са транснационални, други национални. След тези вдъхновяващи примери, ние трябва да проявим известна скромност и почит, защото сме в началото на нашия път. Важно е да кажем и да подчертаем същевременно, че ние сме и доста амбициозни. И Калипсо със своите слайдове ще ви покаже някои уникални характеристики на това, което се опитваме да изградим. Искам да подчертая две неща. Най-напред, колко е навременно това начинание? Демократичната Одисея има за цел да се изградят граждански събрания за Европа. И както Сара спомена, има различни видове кризи, екзистенциални, незаинтересованост, недоверие. Още повече в годината на европейските избори преди няколко месеца с избирателна активност малко над 50%. И както вероятно всички знаят, тези дни европейските институции назначават новата Европейска комисия. Така че много е подходящ момента да положим началото на нов процес, за да гарантираме, че гласовете на хората се чуват и че те имат ясна роля. Подходящ е момента в политически смисъл, но е навременно начинанието и в интелектуално отношение. Експериментите с събранията на гражданите вървят от няколко десетилетия. Има много опит и много поуки натрупани от провеждането им. Ние от демократичната Одисея се опитваме да бъдем максимално отворени, включващи, прозрачни в начина, по който развиваме цялото упражнение, за да може всички да извлечем полза и да се научим. Разбира се, принос имат хората от академичните среди работещи, но и самите хора, които като граждани участват в тези граждански събрания. Това всичко, което исках да кажа за това колко навременно е началото на тази Одисея. А Калипсо ще поговори за част от уникалните характеристики на тази Одисея. Действително, Николай, аз ще... Макс, дали може... дали се вижда слайда демократична Одисея? Моля да опитаме пак. Да покажем слайдовете. Преди мъничко ги видяхме, Калипсо, но сега ги няма. Да, защото сменихме изгледа. Сега би трябвало да може отново да тръгне презентацията. Сега трябва да разменим екрана. Да се вижда горе вляво. Yeah. Not really, yeah. But let's go. Let's start. Not really, but не е съвсем go, както трябва, но виждаме какво иска да ни покажеш. Нека да продължим. Николо добре обобщи всичко. И слушахме прекрасните ни колеги и приятели, които разказаха за демократичната криза в света и криза на демокрацията. Демократичната Одисея е въпрос на време. Тя тръгва много отдавна. Тук виждате снимка на всички от нас в Никс. Мисля, че всички, които участват, знаят за Никс или за Пикника. Това голямо поле в Атина, където в продължение на 200 години атинияните са обсъждали всички важни въпроси за това дали да воюват, дали да изградят акропола и така нататък. Граждани под брания случай, принцип и всички останали. Удивителна гледка е било това, както можем да предположим. Отчасти
Демократичната Одисея се опитва да се вдъхнови от това далечно минало, но същевременно и с известна ирония и с отстояние, че тези хора не винаги са правили нещата по правилен начин. Жените не са били представени, селските стопани не са били представени, но искаме да подемем тази демократична вълна и да стигнем до нови решения. Точно това Николо опита да подчертая. Сара много добре обобщи какъв е залогът. Трябва да проведем този разговор, защото трябва да се справим с обезсърчаването на демокрацията. Европа е в трудно положение, съществува много труден свят и сме сигурни, че силата и властта на хората може да ни помогне. Това е залога на демократичния дефицит. А трябва да дадем властта на хората. Как да го постигнем? Ще го представя опростенчески. Кризата на демокрацията съществува, както Сара описа, но съществуват всички тези нововъведения, демократични иновации по цял свят. Току-що се проведе Олимпиадата. Въпросът е, кой ще победи от тези две големи сили? Това е въпросът. И когато сме в Европа, какъв е залога, както Никол каза, Европа на властта на гражданите. Можем ли да изградем такава Европа, да преобразим страховете и да изградим от лошото минало светло бъдеще? Ив, Арт, Стефани, Сузи казаха, ето успяхме на национално равнище в Ирландия, в Белгия. Стефани ни припомни, че Европейския съюз успя да го постигне за първи път на транснационално равнище, но някак хората не научиха за това. Нямаше пълно включване. Беше проведено някак отгоре надолу. Има много какво да надградим на този експеримент, но и има много как да го съвършенстваме. Нещо, което вече споменах, но сега искам да кажа, че това е едно бъдеще за бъдеще. Можем да бъдем една лаборатория, не модел, не арогантен модел, а лаборатория за планетарни политики. Как да го направим? Тези събрания трябва да свършат трудната работа. Виждаш ли, водих си бележки. И един от начините, по които можем да мислим за това е, че имаме колективен интелект. Ние сме много по-силен ум, когато се съвещаваме. За това е демокрацията. И както Арт каза, това не става с вълшебна пръчица. Няма веднага незабавно всичко да стане по-добре с съвещанията. Ние имаме изборната демокрация и пряката демокрация. И трябва да помислим как да съчетаем тези за една по-добра демокрация. Това, което предлагаме, е постоянно събрание европейско. Постоянно, което да не се появява тук и там, а някой да реши да извика група граждани, а да имаме постоянно гражданско събрание, което да допълва изборната политика. Това е целта на демократичната Одисея. Става въпрос за начинът, по който вие си представяте демокрацията, да създадем една асамблея, многоезична, едно събрание, в което хората да се срещат, и най-важно е да пътуват в Европа. След няколко седмици, както те оказа тук сред нас, вече има граждани, които ще бъдат в Атина, след това ще бъдем в Флоренция и в други градове. Ето какво искаме да постигнем. Резюме, искаме да почерпим вдъхновение от всички, което е случило до тук и на други места. Искаме да видим цяла една флотилия от кораби, поемащи в морето, помощ на формирането на нашето събрание, да проведем такова пилотно събрание,
И то да бъде пригодено за нашите потребности. Така виждаме ние нещата, защото това ще се получи, защото ще пътуваме и всички градове. Ще ви разкажа след малко какво ще правим в Атина. Ще се опитаме да съберем два свята, които не винаги си говорят. От една страна институциите, от друга страна гражданското общество. И ще проведем кампания. This moment, because it's not just about us and the citizens and the assemblies themselves. Не става въпрос само за нашите гражданите. Това е кампания, с помощта на която тези събрания да станат постоянни. Започваме в Гърция, защото там е въображението, там са посадени семената, защото Гърция е подходящото място за начало. Отново свършвам с изображението, с което започнах. Никола, може би ти да кажеш няколко думи, какво точно ще се случи, за да може да се осъществи всичко това в Атина с няколко седмици. Благодаря, ще бъда кратък, но искам да използвам едно нещо, което Арт каза, че Ирландското събрание е било Ирландия в една стая. Чудесна метафора е това. Ирландия в една стая. Едно от най-интересните експерименти неща на събранието на гражданите за Европа е. Представете си какво ще да имаме представителна извадка на хората от Европа. Отговорът е по-различен от този при конференцията за бъдещето на Европа. При нас в Атина ще има 200 души от различни европейски страни, включително и тези, които са в процес на присъединяване, включително и хора, които нямат европейско граждане. Ето за то се казва събрание на хората, много представително, включени се и бежанци от различни страни, хора на различна възраст, много разнообразна група. Това събрание ще пътува, както каза Калипсо, някакъв смисъл Европа поема на път, а не Европа в една стая. Много от нашите дейности, както Калипсо току-що ни показа, ще бъдат вън на обществени места, не само, но и в стаи. Целта е да има ангажираност, много плавна, с средата, в която се намираме, с гражданското общество. Ще има фестивали, които ще съпътстват така, че в хода на годината това събрание ще пътува из Европа и ще рисува картината на Европа в движение. В Атина ще използваме и театрални художествени методи, само не традиционните дискусии за вещания, за да видим как Европа се подготвя да се справи демократично критично с кризите. Както всички знаят, криза е дума от гръцки происход и означава момент на избор, много показателно за днешните ни изпитания. Така че всички, които ще участват в Асамблеята, ще са преживявали криза по различен начин и ще се опитаме заедно да се представим и да си въобразим начина, по който в бъдеще хората в Европа ще могат да работят демократично заедно с институциите, за да са по-подготвени за справане с кризите, които неизбежно ще възникват. Това е въпрос за цял модел на тези събрания. Тоест, ще има съвместен път, път заедно, не нещо статично, а нещо номадско, един път към бъдещето, който отваря умовете и силата ни. Никола, може би трябва нещо по-конкретно да посочим какво има предвид под криза. Дума толкова силна. Момент, в който има някакъв срив. И в Европа имаме и
множество кризи. В Европа имаме кризата, COVID, икономическа криза, COVID, миграция, но също така имаме ценова криза, енергийна криза. И в момента на всичко това отгоре и войнани. Въпросът за всички нас и за гражданите, които ще дойдат да обсъждаме заедно е, тези кризи не отварят ни възможност за властта на гражданите, за тяхното съвместно мислене, но те същевременно и затварят възможност, защото лидерите трябва да вземат решение на момента. Въпросът е как справянето с минали кризи могат да ни дадат поуки, как в бъдеще да бъдем по-устойчиви. Исках да добавя това, за да бъдем малко по-конкретни. Thank you so Thank you. Much. So Много благодаря. You too. I'm taking over from Сега поемам от Тиона и аз ще направлявам дискусията. Сега всички имаме доста ясна представа за какво говорим. И сега ще поканим нашите така наречени критични приятели, които може би имат критични бележки, въпроси, свои мисли, да ни представят провокации. Всичко е възможно. Очакваме с нетърпение техните бележки и техния принос. Започваме сега с представителите на гражданското общество. Имаме трима представители и след това отново обсъждане най-напред. Добре дошла Алексиан Терошер Барбансо. Сигурно грешно произнасям името и моля да ме извиниш, Алексиан. Алексиан е член на управителния съвет на Организацията Млади Европейски Федералисти. Много се вълнуваме, че с тази ще можем да чуем какво мислиш ти за съвещателната демокрация. Не, всъщност много добре ми произнесе името, макар че трудно за произнасяне. Действително, аз съм член на нашата организация, на която казваме Джеф. Организацията на младите европейски федералисти, които от 15 години се опитват да заинтересуват младите хора от европейската политика, да ги привлечем към различни дейности и действия на местно равнище, но и на европейско равнище. Когато ме поканихте да коментирам показаното от Калипсо и Кикуло, разбира се, аз не съм явам терапевтични способности, не знаех какво ще кажа, но за начало ще се съгласа, че трябва да дадем власт в ръцете на хората. Първата ми провокация и критика от мен е като говорим за това, че Европа е и проект за младите граждани и че те трябва да могат си представят бъдещето, до което искат да стигнат и да оформят. Въпросът е за какво и за кого си говорим. На последните избори европейски на нас, нашата организация не стана ясно, че младеща, пред която ние представя Европейската федерация, че всъщност младеща не е нещо единно. Ние не сме хомогенна младеж. Ние сме млади хора, които учат европейски науки, които имат представа какво прави Европейския съюз и как работи той. Може би най-първото нещо, което трябва да направим при обмисленето на гражданските събрания, как да стигнем до хората, които нямат отношение към Европейския съюз в своето ежедневие. Трябва да сме наясно, че това са най-хората, които са най-склонни да отхвърлят
европейски проекти, най-вече хората от по-селските райони. Била в Ирландия, селска Ирландия и по Френското крайбрежие Европа не е една и съща. Трябва ли се срамуват от моите съученици, че не знаят какво прави Европа? Не, не мисля, че трябва. Затова, може би, трябва да се доразви идеята за конференцията за бъдеще Европа, да възползваме всичко, което цифровия свят ни предлага, да стигнем до хора, които не би могло да участват лично в гражданските събрания. Това се опитахме ние да постигнем чрез консултациите, които проведохме преди европейските избори. При тези консултации имахме 1,5 милиона гласувания на платформата. Идеята беше да чуем гласовете на младите хора, техните идеи по 10 основни теми, като, например, технологии, инвестиции, еврозоната, научно изследователска дейност и така нататък. И само по цифров път успяхме да ангажираме хора от най-различни сегменти на обществото, но не беше съвършено. Как ние можем да използваме технологията, за да формираме множество граждански събрания, дори там, където ние не сме представени, под нас имам предвид гражданското общество. Последното нещо, по което искам да коментирам, и тече дебат в нашата организация в момента, ЧЕФ Европа, как да се свържем с младите хора? Как да ги заинтригуваме? И отговорът не е само технологичен, не е само онлайн, не е само в социалните мрежи, а там, където гражданското общество има достъп, а именно фестивали, спортни клубове, очевидно университети, но не всички млади хора учат в университет. Ще се радвам да чуя вашите идеи за това къде да говорим с младите хора, къде да ги намерим. И в заключение, едно много важно нещо обсъждаме, за да може да работят гражданските събрания, за да може властта да се осъществява от хората по демократичен начин, кои са най-добрите практики, за да може европейските институции, политиците, администраторите да се слушат нас. Каква степен трябва институциите да подкрепят нашите проекти, за да бъдат ефективни? Ние бяхме ефективни нашите консултации, защото стигнем до младите хора. Но всичко това трябва да съгласува с политиците. Ние съгласувахме нашите предложения, така наречената ни програма на нареждата, обсъдихме всяко. Последният ми въпрос в обобщение, каква е властта на гражданските събрания без подкрепата на евроинституциите? Можем да зададем и обратния въпрос съвсем спокойно. Ако няма граждани, които да подкрепят евроинституциите, това обезваряване каква е легитимността на нашия съвместен Европейски съюз. Thanks so much, Alexia. Thanks so much. You made a very nice transition. You made a very nice transition. Много благодаря. Ти направи много хубав преход към следващия оратор. Това се прави с демократичните организации. И много се радваме, че ти взе отношение така. Благодаря, Макс. Благодаря много за поканата тук да говоря. Това е част от фондацията, която подбира чрез жребий хората,
went и ние питаме хората дали искат да участват в тези събития. И също така ние отиваме по домовете на хората, ние се опитваме да говорим с хората лице в лице и да обясним за какво става дума и се опитваме да ангажираме хората, включително младите хора. От гледна точка на приятелската критика и провокативните въпроси, about six, in terms of the People's Assembly, I think the hardest part for any sort of civil society organization who is organizing the Citizens Assembly, and we're seeing more and more civil society organizations organizing these events, is how to guarantee independence, of course, how to guarantee that the people who want the Citizens Assembly to happen are not trying to bias or influence the outcomes, and that's a key challenge with all the Citizens Assemblies, actually. За всички граждани, но особено с гражданското общество. Разбира се, втората основна предизвикателство е качеството. Как ще организациите на гражданското общество организират ресурсите си, дали се организира гладко протичане и извършване на преводаческата работа, самото организиране на лотарите, предизвикателство. I think I echo probably many people's and Alessian's comment about impact. How do you make such an assembly have impact at the EU level? How do you make sure that people don't just dismiss it as a talking shop, as a sort of demonstration event? And I'm very aware that you are also trying to also work on that. In terms of the actual campaign itself, to try to institutionalize European Citizens Assembly at EU level. Of course, I applaud this as well. Sortition Foundation is about to launch our 858.org.uk campaign to replace the House of Lords in the UK with a permanent Citizens Assembly. Of course, replacing a second chamber that is obviously past its use by date and is generally loathed by the population will be much easier than trying to introduce more bureaucracy, so to speak, at EU level. And I think acknowledging that challenge, which I'm sure you're very aware of, is going to be key. Thanks for invitation to participate. Участвам и в тези инвестиции. Сега благодаря много. Third of our three first round of speakers, Alex Lockwood, UK-based, I think, writer, Обединеното кралство, писател, активист, много активен. Той работи също така за правата на животните. Да, аз наистина съм в Великобритания, живея на лодка в Лондон. Съвсем накратко, моите отговори. Много благодаря, Филип Соникло. To hear, really excited to hear the project in detail, and so some of this feedback is detailed. The ambition is good, audacious is good, and if you're not taking risks, then you probably won't succeed. So that's really great. And you spoke about it being inclusive. You had some friendly criticism there. You spoke about academics and politicians and citizens, and we're in hard art. To explain a little bit about that, we work with artists, musicians, and cultural figures. To land the idea of Citizens Assemblies in the public imagination in a way that will be unignorable. So the idea that you're running festivals around the journey is great. We're working with artists to reimagine how the learning processes within assemblies can work in better, more imaginative, more fun ways. And you spoke a little bit about imaginative stuff, and I think that's
изборните процеси. Вие говорихте за творческото въображение. Един от проблемите е езика, тогава, когато вие говорите на една тълпа, която се бори за демокрация, това е част от движението. Но много важно е за всички нас да обмислим езика и ДНК на нашата дейност, за да може да използваме езика, примерите, които да бъдат далеч от технократията, това да бъде езика на демокрацията. Мисля, че трябва наистина да се въведе един по-практичен елемент в този проект. Времето е правилно, но когато говорите за държавите, тези прекрасни градове, а не бедните, не местата, където трудно се ходи. Аз мисля, че ние трябва да отидем и на тези места, макар че аз разбирам, че това е проект, чиято цел е да се убеди политическата класа да поеме тази нова идея. Аз мисля, че това ще бъде много важно. Но социалната култура е много важна и това е модул. Всъщност има една стратегия мобилизация на низовите организации, те играят вътрешната игра в това културно пространство. Аз мисля, че тази социална борба е изключително важна. Организацията на пространството също така много важно да се играе с важните фактори, които говорят на висок глас. Това е една радикално включваща програма, чистия музел на стото. Те души, които са представители, не може да се приложи във всички общности, например, черните, бедните общности. Не всички се чувстват уверени да могат да говорят в такава среда. Например, това, което казахте за фестивала, мисля, това е едно клише, което вие сте чували. Държавата е мястото, където се намират всички по всяко време и хората усещат тази територия като нещо свое. Thank you so much, Alex. Много благодаря, Алекс. Сега преминаваме. Един, два въпроса първо от гражданите, писмени въпроси, и след това тези въпроси да кажем с три минути. Първо с Николо. Имате 3 минути. Не остават висящи въпроси. Първият въпрос от Лана Херви. The German Citizen Council on Nutrition recommended free meals in schools and kindergartens. Тази седмица финансовия бюджет ще бъде приет в Бундестага. Няма нищо обаче в този бюджет за децата. Какво могат да направят гражданските събрания по този въпрос? Това е наистина един ключов въпрос. Първо ще дам думата на Николо и може би след това ще добавим още няколко неща. Знаете ли, гражданите не могат да принудят политиците да ги слушат, ако няма кампания, ако няма движение.
Нищо не е гарантирано от гледна точка на въздействието. Всъщност това е първото. Въпреки това обаче ние се опитваме. Ние работим с институциите, които ще присъстват както на местно равнище, така и на общинско равнище, както и политици, идващи от Европа и от Европейския парламент. Това предисловието. Ние по този начин се опитваме да постигнем въздействие. Дори там не може да се определи какво е въздействието на гражданите. И тук се създава нещо, в което гражданите не се виждат през граници. Ние искаме да коригираме това. И младите хора, например, те представляват голям дял от обществеността, но Николо и аз не сме представили много подробности, защото ние не сме казали, че работим с една младежка група в Атина за създаване на един младежки съвет, за да може младите хора, които ще бъдат част от нашата асамблея в Атина след две седмици. Ще бъде необходимо от една страна да бъдат младите предприемачи и ние планираме определено участие. Това беше много важно и много ми хареса това, което чух от Алекс. Ние всички сме на една вълна. Джими Макей, който е ръководител на проекта, е силно ангажиран с общините. Той знае какво се случва там. Идеята е, че ако трябва да преминавам от един град в друг, би трябвало да се познават тези градове. Но самото събрание, подобно на новия подход, би трябвало да работи с местни хора, с местни ръководители, както в нашия екип. Така че ако се работи за демокрацията, това не може да се прави без музика, без движение, всички тези забавни неща, но също така задълбочени разговори в Европа. Може да се кажат много неща, но ще спра до тук за този момент. Николо, искаш ли да добавиш нещо? Искам само да добавя няколко изречения. Те си събрания имат известни характеристики на нещо като бунт, защото движението идва отдолу нагоре. Това е изключително важно, защото това е от стратегическо значение във връзка с въздействието. Всеки, който е правил кампания, знае много добре, че не може да се тръгне направо към голямата промяна, към която се стреми. Има местни промени, има нагласи, за които говореше и Калипсо. Също така се изгражда коалиция с гражданското общество, която включва други хора и се получава едно надграждане. Граждане на ефекта. И също така избора на градове е много важен. Естествено, ние не можем да отидем на всякъде, където искаме да отидем, но има някои стратегически градове, с които можем да започнем, защото там политиките и условията са такива, че те са подходящи. Има и други проекти, разбира се. Няма
някои малки селца в провинцията могат да бъдат достигнати само с лодки, да кажем. Имаме големи проблеми обаче с събранията на гражданите. Те се появяват, казват си приказката и изчезват. И политиците ги пренебрегват. А ако те са постоянни събрания, това означава, че във всеки един момент те могат да държат отговорни политиците и да ги питат, а вие какво обещахте преди малко. Аз искам да добавя нещо, за да не забравя. Аз четях въпросите в чат и някой говори за основните жалони по пътя. Повечето от информацията са в нашата уеб-страница. След това вече може да се видят различните, така да се каже, жалони. Да, разбира се, първото събрание ще бъде в Атина. И ако искате да организирате някъде другаде, вие можете да се присъедините, да влезете в линка, който ви изпратих и да потърсите различни начини, по които можете да бъдете ангажирани. Това е нещо, което е свързано с въпроса. Някой запита Так въпрос за включването на предприемачи. Да, това е много важно, но този етап е много трудно. Ние включваме някои, които са сега, които наистина искат да се постигне растеж. И също така сме включили активисти в Атина. Това е много важно, за да може тези събрания да не бъдат политически толкова. Алекс подкрепя това, което каза до Николо. Това ще бъде много добре. Следващия град е Виена, защото там имаме една неправителствената организация, която е ангажирана в пълен демократичен процес. Беше Барселона миналата година, тази година е Виена. И това е причината, поради която ние отиваме в Виена. Но ние ще слушваме и ще мислим заедно за това какво да направим по-нататък и как да пътуваме. Имаше дигната ръка. Може ли искате да кажете нещо? Мога да задам един въпрос, който може би можеш да... Луна попита какво беше представено, как може да бъде представена тяхната група и също така албанското общество, което е разделено и липсата на представител е много важно. Исках просто само да кажа нещо за това, което беше казано. Мисля, че в този момент гражданските събрания са няма отчетност. Но това е нещо, за което други оратори се изказаха. Понякога липсва връзката с другите участващи в гражданското общество, да кажем, групи в гражданското общество, които хващат тези препоръки и използват за упражняване на натиск върху гражданските организации. За мен не става дума само за това тежестта на гражданите да бъде да поддържат тези граждански организации и след това да си отидат вкъщи, след като си свършили задачата. Но ако погледнете ирландския случай, там имаше много женски движения и гражданските събрания всъщност се
писаха много добре в другите движения и тези други движения също така показват какво представляват тези събрания на гражданите и може да се получи едно въздействие върху събранието, което да засегне и средата. В Германия имаше такива събрания, които бяха приоритизирани и мисля, че тези събрания в Германия бяха приоритизирани и това беше най-важната препоръка в нашия списък, която беше пренебрегната и се постави акцента и натиска върху политиците. Ние продължаваме обаче да работим в антипространство и ние трябва наистина да работим за добрата воля на политиците. Понякога тя е там и мисля, че парламентите ще могат да се организират, за да може да се засили натиска на тези организации. Извинявайте, че говорих толкова дълго. Въпросът за това, че не се чувствате представени, всеки индивид, всеки човек има право да бъде представен в групата, която е в залата. Винаги отправям предизвикателство на хората, като ги питам, получихте ли, можахте ли да организирате някой да присъства да ви представя. Винаги има изключения, разбира се, от това, по това какво ви се направи. Има много малко случаи на участие, които да са по-разнообразни, по-богати в тяхното разнообразие от събранията на гражданите. Ако говорите за Бундестаг, 40% от тях са юристи или с магистратура по екология. Никой не трябва да отразява там гражданските събрания. Но винаги казвам, че те са много по-добри от много от нещата, с които ние се занимаваме. И наистина ние трябва да работим много повече, за да може наистина да обърне внимание на ресурсите. И аз мисля, че това е нещо, което трябва да се направи. И това е наистина основен въпрос. Благодаря. Минута, минута и половина за следващия желаещ да се изкаже, защото нашите политици все още чакат. Нека да чуем и политиците какво имат да кажат, да остане време, за да видим и какво ще кажат. Съвсем кратък ще бъдя. Да, имахме много активна група представители на гражданското общество, чието възгледи бяха много твърди по нещата, които препоръчахме. Но едно от преимуществата на системата отдолу нагоре е, че когато правителството, парламент или държавата са такива събрания, те наистина се интересуват от отговора на въпроса. Едно от предизвикателствата на инициативите отдолу нагоре е, че се предлагат решения и препоръки на проблеми, от които държавата и правителството може да не се интересуват, особено и парламента. Това е нещо, което трябва да има предвид, когато говорим за ангажираност на политическо равнище. Не формираме гражданско събрание преди да знаем какво точно ще се случи с резултата. Дали има парламентарна комисия, която да разгледа препоръките и как
Какъв отговор очакваме от правителството? Всяко правителство трябва да се яви в парламента, да обяви кои предложения се приемат, кога ще се изпълнят и още по-важно да обосноват защо не приемат някоя препоръка, ако не приемат прозорността. Е много важно. Много благодаря. Това е чудесен преход към двамата членове на Европейския парламент, които се присъединяват към нас. Имаме удоволствие с нас да са Даниел Фройнд и Хелмут Шолц. Даниел, преди да бъде избран в Европейския парламент, работи за Transparency International. Много говорихме за прозрачност, за властта. В момента той е член на зелените в Европарламента, беше много активен участник в конференцията за бъдещето на Европа и представляваше европейските зелени на тази конференция. Радваме се, че си с нас, че следваш демократичната Одисея и с голямо вълнение ще те изслушаме. Благодаря, Макс. Благодаря на всички. Хелмут, приятно ми е да те видя, както и много други познати физиономии. Следя дебата и предвид състоянието на демокрацията в много от нашите страни и, и на европейско равнище, определено новите начини на участие на гражданите са ти струва да се обмислят, за да може да поддържаме жизнеспособността на нашите демокрации и те да бъдат пригодени за предизвикателите пред нас. Аз съм голям привърженик на събранията на гражданите. Заедно с Хелмут бяхме в управителния съвет на конференцията за бъдещето на Европа. Ние двамата бяхме тези, които се постарахме на тази конференция. Още от момента, в който заговорихме за нея в Европарламента, никой нямаше представа как тя ще изглежда. Ние двамата се постарахме, че ще има събрание на гражданите като част от тази конференция. Това беше най-голямата поредица от транснационални граждански събрания. Мисля, че имаше известен успех от това, което успяхме да постигнем с тази конференция. Стефани вече спомена за начина, по който тя бе организирана и проведена. Но някакъв смисъл въпросът за успеха на тази конференция все още няма своя отговор. След приключването на конференцията, след представане на препоръките на гражданите на широката общественост, включително пред Макрон, Урсула фон дер Лайен и други, парламента, Хелмут и аз отново бяхме двамата съдокладчици и отпочнахме едно европейско упражнение, което да превърне тези препоръки на гражданите в реал изменения на учредителните ни договори. Пред комисията по конституционно правни въпроси бяха поставени въпросите, много работа беше свършена там, разглеждано. Това, което парламента прие, не е всичко, което искахме, загубихме терен в пленарната зала, всичко, което бяхме подготвили. Доклада, приет на пленарно заседание, беше по-слабо амбициозен и не така близо до препоръките на гражданите. Но сега има още едно предизвикателство. Образуването на процедурата за изменение на договорите е нещо, което звучи така много хубаво, но това предстои. Съвета, след приемането на нашия доклад през ноември миналата година, получихме отговор въобще да се обсъжда този въпрос. Без съгласието на половината правителства членства на съвета, нищо не може да се случи. Така
такава процедура не може да се образува. И това е един от най-големите рискове. И Арт го каза. Големият късмет с Ирландското събрание, че от самото начало имаше яснота какъв ще бъде резултат. Всички тези граждани, които се събират, знаят, че ще имат глас в крайното решение. За съжаление, такъв ангажимент нямаше поет в началото на конференцията за бъдещето на Европа и се опасявам Калипсо, Николо и всички останали, които участват в Одисеята. При вас има още по-слаб ангажимент, че някой ще направи нещо с резултатите от вашата работа. И това е известен риск. Бих казал, че това, което постигнахме с конференцията, наблюдавайки дискусиите с гражданите, след това с представителите на гражданските организации, ние постигнахме нещо важно. Аз като политик, като бях свидетел и следвах целият този въпрос, това промени начина, по който аз мисля по много от въпросите, обсъдени по време на тези срещи и които се появиха и в кампанията, но рискът, ако нищо не се получи, е, че имаме нещо силно затормозяващо за гражданите. Аз съм вложил толкова време, толкова усилия, почивните си дни, прекарах в работа по тези препоръки на кранища на съсуства. Немските граждански събрания също бяха споменати тук. Това е една тема, която се обсъжда на събрания в различни държави, членки на Европейския съюз. Гражданските събрания няма да се превръщат в извинение на политиците, които да кажат, да, вие тук може да си говорите на тези граждански събрания, но ние нищо няма да правим с резултатите. Тогава наличието на такива събрания ще доведе до повече затормозяване. Аз други намерения имах с конференцията за бъдещето на Европа, да насърчим демокрацията на участието и да повишим демократичното включване. За тези събрания не можем да мислим като сами по себе си. Трябва да мислим за тях редом с изборната демокрация, референдумите. Те трябва да бъдат вградени в другите демократични процедури, за да има добър резултат накрая. Аз ще наблюдавам с много силен интерес това, което правите. Желая ви успех, но се опасявам, че битката, пред която ни предстоя дълга, не може нещо се направи с резултатите. Благодаря. Вече представих Хелмус, който е чудесно. Хелмут Шолц вече не е член на Европейския парламент, защото той осъществи своя преход към редови граждани. В продължение на 15 години той беше член на Европейския парламент от левите. Очакваме неговите мисли за демократичната Одиса и за конференцията за бъдещето на Европа. Очакваме с нетърпение да чуем какво мислиш сега като редови граждани. Благодаря. Всички ние сме редови граждани и политиците. Някак сме такива редови граждани. Радвам се, че ме поканихте на тази толкова интересна дискусия. Демократичната Одисея е огромна трудна задача. Богатството на тази идея и нейното насърчение, че искате да създадете една рамка на участие, да даде възможност гражданите да оказат влияние върху вземането на политически решения от долу нагоре. Нашия опит с Даниел в Европейския парламент предвиди резултата на конференцията
комисията за бъдещето на Европа, доста ограничения резултати. Много се надявам, че сегашния Европейски парламент няма да забрави тази задача. Все още чакаме отговор от съвета, защото носим отговорност към участниците в конференцията. По-опасно за демократичното разбиране на гражданите е да се пренебрегват техните идеи от политиците. Било то на европейско равнище, но също така и на национално и на местно общинско равнище. Ето защо всички 27 държави членки сме в това трудно положение, че нашата демокрация е обект на атаки и, както Калипсо каза, множеството кризи в Европа карат гражданите да си задават множество въпроси и те сякаш имат ухо повече за по-лесните отговори. Именно за повече сътрудничество и съместно обсъждане как формираме нашата реалност. Както един от участниците каза, припомни ни Немезиса на професор Манвил за ролята на демокрацията. Една книга, която аз силно препоръчвам на всички, защото е важна книга за начина, по който ние определяме демокрацията. Напълно съм съгласен с много от нещата, които чухме. Отговорността трябва да е ясна. Още повече, ако имаме постоянни събрания на европейско равнище. Какви ще бъдат отношенията им с другите структури на демократичното общество? С отношенията с представители на демокрация, също така с синдикатите, гражданските движения, гражданските инициативи. Организация за европейските граждански инициативи също представени тук. Така че е много важно от самото начало как ще бъде определена роля и отговорността на тези граждански събрания. Това ще насърчи гражданите да поемат отговорност за участие, за работа, за оказване на влияние, за формиране на политики. Калипсо спомена цифровата платформа на демократичната усилия. Мисля, че това е много важно. Трябва да използваме новите технологични решения. Днес имаме много преводачи, например. Защо като конференцията за бъдещето на Европа, това да не бъде допълнително средство за включване на гражданите в директна дискусия, да обсъждат различните въпроси, които са повдигнати, за да може да имаме един постоянен процес на дебатиране между гражданите от 27-те държави членки. Но също така и гражданите на държавите, които се стремят към присъединяване към Европейския съюз. Хубаво от самото начало да се свържем и с гражданите от други страни, от други региони, да попитаме как трябва да се развие Европа в бъдещето. Важно е да имаме солидарност с други региони по света, особено по въпроси, свързани с околната среда, но и когато обсъждаме как да променим нашите икономики, защото демокрацията е тясно свързана с икономическите реалности, ние
трябва да сме напълно наясно, че демократична отговорност ни за нашето бъдеще, бъдеще на редовите граждани. Благодаря, Хелмут. Доста неща има, за които да мислим и да говорим. Има много неща, за които говорихме, и вече са постъпили 51 прекрасни въпроса. Едва ли ще можем да отговорим на всички тях? Може би гражданите в Атина може да ги разгледат и да ги обсъдят. Това може да бъде един добър начин за подхранване на нашата взаимна екосистема. Калипсо, може би би отговорила на един въпрос. Избирам само един от многото, избирам най-краткия. Има вероятност гражданските съвети да станат надрима част от системното вземане на политически решения в близкото бъдеще, да кажем 5-10 години. Калипсо, най-напред казах колко хубави въпроси има зададени, аз се опитвам да си разделя вниманието и хем да слушам, хем да отговоря на част от въпросите. Виждам, че Никола отговорил на две, така че на два от въпросите, така че докато ние говорим на част от въпросите отговаря, и аз ще продължа да отговарям. Има някои съвсем конкретни. Макс, нещо, което ти е много известно, ние ще излъчваме на живо събранието след две седмици, така че следвайте ни. Можете и по този начин да се включите. Чудесен колега Андрей Кайбах публикува линка към цифрата платформа. Хелмут, много благодаря, че подчерта колко е важно това. Много е сложно да имаме гражданска платформа, виртуална платформа. Всичко това е приближение. Но ние правим един експеримент, правим всичко, което можем, и гледаме как се развива. Всички ваши идеи са много важни. Ето защо всички, които са въодушевени от тази идея, трябва да бъдат част от нашата мрежа. И преди малко всъщност отговори на много от въпросите за отражението. Какво влияние има това? Как променя нещата? Защото знаем, демокрацията представлява много неща наведнъж. Би било странно тук да твърдим, че едно гражданско събрание ще промени изцяло нещата. Сред нас имаме приятели, които са активно участници в граждански инициативи в Европа, референдуми. Алекс от Бунта, има представители на други движения, на женски движения. Аз ще добавя само, че важното нещо човек да има демократия, на класа, на ума, е да е активен, включително на местно равнище, не задължително чрез гражданско събрание. Ето защо ние говорим за една екосистема. Нашата одиса е част от тази екосистема. И Даниел е напълно прав. Ако всичко това ще служи само като едно смокиново листо за прикриване на преструването на политиците, че слушат, ако обществото не види надлежно определяване на тези процеси, няма да имаме толкова резултатно. Нашата активност ще ни помогне да променим начина, по който мислим като граждани, а става въпрос за развитие на една демократична атмосфера. Джулия Уорд има въпрос и бележка, като погледнем отвъд Европа и потърсим там вдъхновение, определено. И това ще бъде част
казва демократична Одисея втора версия. Вече разговаряме с много приятели от света. Между другото, Бразилия отпочна такава инициатива преди много, много години. Има и много други места. Така че се надяваме, че ще можем да помогнем на вече осъществяващия се разговор. Ние не сме единствените. Това, което опитваме да направим е да сближим и обединим част от тези мрежи. В заключение искам да благодаря на Клемен за идеята да се срещам и с други граждански събрания на място. Това определено е прекрасна идея и да продължим да включваме такива идеи. Има ли други реакции от панела? Някой да вдигне ръка, мисля, че Алекс имаше някакви коментари преди това. Арт ще вдигне ръка, значи ще отговорим на още два въпроса. За решаване на някои от кризите и аз мога да говоря по този въпрос. Нямаше приемане непрекъснато от политическата класа, защото те предпочитат традиционните начини. За това е много възможно да се представи един нов начин на политическата система. Вие знаете каква възможност да представи един бърз въпрос. The earlier question about the representative nature of the room, people complaining or thinking that their views are not represented in the room. You don't have to be in the room as a member to make a contribution to the Citizens Assembly. You can make a submission to the Assembly in the Irish system. You can go onto our website and make a short TikTok video, whatever it is you like, and send it to us, and we will listen to it and read it. Or if your submission is the view that needs to be heard, then we invite people in to present directly to the members in the room. So it's very important that all citizens in the country feel that they have an opportunity to have their voice heard aside from the 100 people in the room who get to make to get to vote at the end of the day. Thank you. Благодаря. И аз мисля, че Алекс беше вдигна ръка. Да, аз няма да отговарям на въпросите надълго и на широко. The negative side of things, към отрицателната страна на нещата, ако следваме знаците, ще видим, че има гражданско положение и какво ще прави с демократичната Одисея, как ще може тя да оцелее в Европа, как се обединяват хората, за да вземат решения в общността. Изключително важно за бъдещето и това всъщност от отрицателната страна на нещата. А от положителната страна, в отговор на въпросите на социалните медии и негативните аспекти, граждански събрания, са машини, които работят против поляризацията, взимат решения съвместно. Всичко, което може да се направи, за да се разпространи този ентузиазъм, нещо, към което ние всички трябва да се стремим в нашето движение.
Благодаря, Алекс. Имаме още няколко минути. Сега искам да чуем още два гласа на двама граждани, които са използвали, които са дигнали ръка. Аз познавам и двамата. Много се радвам, че ви виждам отново. Първо Валентина Балкани. Искаме да чуем какво ще ни кажете. Okay. Готови ли сте? Всички можете ли да ме чувате? Да, чуваме. Много благодаря за това, че ми давате думата. Много се радвам да видите толкова много познати лица. Неочаквано аз ще кажа това, като казаха и другите, защото от моя опит and an ambassador during the conference on the future of Europe. So I led the whole process and I also, I think, as much my colleagues, така че бях непрекъснато в всички фази на гражданското участие и видях и ентузиазма и фрустрацията на хората, особено след като ние приключихме. Така че всъщност имаше, това беше една амалгама от ентузиазъм и фрустрация, защото ние в един момент губихме следата на това, което се правеше. Не можехме да проследим това, което се случваше. Но бих желала да се присъединя към Алекс в неговата идея за това какво могат да направят гражданите и с медиите. Не е нужно да има сцената, трауна, на която да се изявяваме, а по-скоро да може да се поделят усилията и да се помогне на правителствата да се справят с проблемите. И на по-ниско равнище мисля, че ангажираността на националните правителства в конференцията за бъдещето на Европа много държави, много правителства не допринесоха много, не допринесоха достатъчно. И може би това някак си отне от силата на инициативите. Благодаря, Валентина, за коментара, който беше много важен. Ale Kunik. Okay, you should be able to unmute okay. yourself now. You should be able to unmute yourself now. Може би да си включиш микрофона. Оставям този проблем, имаме 4 минути до края. Ще трябва да започнем с закриването. И аз мисля, че ние ще имаме много възможности и други да се видим. И сега ще дам думата на Тюна. Преди да приключим, Николо има някакви въпросителни бележки. Да, благодаря. Имаме превод в английския канал. Николо, ще говоря, така че всички да ме разбират. Благодаря за приноса на всички. Няма да повтарям, че това, което ние правим, има една обща цел. It's contributing. Всичко това допринася
the flourishing of a deliberative and democratic ecosystem across Europe and beyond. The Assembly is a part of that ecosystem, and they're not the only elements in it. They need to be connected, the different forms of democratic participation to be connected at different scales, and the European transnational scale is where the least progress has been made in terms of institucionalizing these ways of doing democracy, and that is the scale that democratic democracy is attempting to move out of all of us in participating in such a rich discussion and such a well-attended one, and able to sustain and enrich that ecosystem. We don't control all the conditions in which different parts of that ecosystem will flourish. Не можем да обещаваме прекалено какво можем да обещаваме, но можем да бъдем доста уверени, че независимо от голямата среда, в която се намерихме, политическите институции са статични, отказват да се променят и са непрозрачни. И всички модели на радикална прозрачност и участие ще бъдат все по-привлекателни, както каза Алекс. Мисля, че можем да кажем, че ние тръгваме по пътя, по правилната посока, макар че не сме напълно сигурни каква е окончателната ни дестинация. Благодаря, Никола, благодаря за активното ти участие, благодаря за вашето участие, благодаря на всички, включително на преводачите, които прескочиха езиковата бариера. Много неща можете да направите тази вечер. Наистина, насърчително е, че вие дойдохте тук и обсъждахме демокрация и едно послание за участниците в демократичното събрание. Благодаря ви за това, че дойдохте. Това беше първото нещо, което ние изпитахме и ще се видим на 23 октомври за участниците в демократичното Одисея. Още веднъж благодаря на всички и до скоро виждане. До виждане, приятна вечер. Много благодаря, до виждане. Thank you, goodbye. Благодаря, до виждане.